не само каква е. Бедничка, сега ти Лидия, что ты? Пача! Бедничка! Глупота! Можеш му телефон? Ало. Що? Де це нова? Законно не слідкаш. А се ти, мама. Побързо, професора доаѓа, ајде. Добър ден, деца! Добър ден. Да ли сте подготвени за днешния час? Да. Седете. Ти ми го украде телефон. Врати ми го. Не съм ти крала, аз не тебе нищо. Да се съм ли аз крива. Аз си ти до сега. Ми го украде телефон. Айде, дай се кай мене. Нямам кредит, сърце. Говори по тебе, гаранта е тебе. Сигурно е по тебе. Само да ми яви се. Взимала Магда. Ако яви се да видим. Ама она е Да снимала. мога чути ти. Яви се. Можеш ли да ти? Може? Ама сигурно, ама не сигурно. Провери, ще имаш човек. Кај тебе телефон. Nije kaj mena. Кај тебе. Nije kaj mena, ti vikam nije kaj mena. Moja telefona. А моја мелодија е тоа. Срам да ви. Kako si možela? Вие ме натирате, не би ме сега да не сте била диграла. Ма ти изпадна по-голема пичка от Магде. Вие ме натирахте. Gdje se čujete? Mnogo je dobra. Može bi zgrešiti na vrat sam niz.
Блин, я самокатная. Бедничка, сега ти специалиш малко. Видя, что ты? Мача! Бедничка! Глупота! Alo. Sor. Gitsene oğlum. Sakın mı mesleği? Ay sırtıyım oğlum. Побързо професора до Аяйда. Добър ден, деца. Добър ден. Добър ден. Да ли сте подготвени за днешния час? Да. Седете. Ти ми го украде телефон. Брати ми. Не съм ти крала, аз не доби нищо. Да се съм ли аз крива. Аз си ти досия. Ми го украде телефон. Ай сега мене. Нямам кредит, сърце. Говори по тебе, гаранта е тебе. Сигурно е по тебе. Само да ми яви се. Взимала Магда. Ако яви се да видим. Ама она е Да снимала. мога чути ти. Яви се. Може къде да ти? Може? Ама сигурно, ама не сигурно. Верно ще имаш по тебе. Кај тебе телефон. Не е кај мене. Кај тебе. Не е кај мене, ти викам не е кај мене. Моя телефон. А моја мелодија е тоа. Срам да видам. Како си можела? Вие ме натирате, не би ме те сега дека не сте била диграла. Ма ти избавно по-голема пичка од Магде. Лузер! Ме натирахте. Как се чуете? Много е добра. Може би сгрешихме във връзка с английски.
Блин, я самокатная. Так, Бедничка, сега ти видела, что ты? Мача! Глупота! Alo. Sor. Gitsene oğlum. Sakın mı mesleği? Asıl değilim abi. Побързо професора до Аяйда. Добър ден, деца! Добър ден. Добър ден. Да ли сте подготвени за днешния час? Да. Седете. Ти ми го украде телефон. Врати ми го. Не съм ти крала, аз не доби нищо. Да се съм ли аз крива? Аз си ти досия. Ми го украде телефон. Ай, сега мене. Нямам кредит, сърце. Говорим от тебе, гаранта ли тебе? Сигурно е по тебе. Само да ми яви се. Взимала Магда. Ако яви се да видим. Ама она е Да смарт. мога чути ти. Яви се. Можеш ли да ти? Може? Ама не, сигурно. Верю, ще имаш по тебе. Е тебе телефон. Не е кай мене. Е тебе. Не е кай мене, ти викам не е кай мене. Моя телефон. А моя мелодия е това. Срам да видя. Kako si možela? Вие ме натирате, не гумете сега дека не сте била диграла. Ма ти изпадна по-голема пичка от Магде. Вие ме натирахте. Kako se čujete? Mnogo je dobra. Może bez Grzesiek na wrótka sam jest.
Блин, я самокатная. Так Сега ти изглеждаш малко. видя, что ты? Пача! Глупета! Alo. Tot. Vidi se novo. Sakamo me slikaš. Aj se stviri malo. Pobrzo, profesora, doaj, ajde. Добър ден, деца! Добър ден. Dobar dan. Да ли сте подготвени за днешния час? Da. Седете. Ти ми го украде телефон. Врати ми го. Не съм ти крала, аз не теби нищо. Да се съм и аз крива. Аз си ти досия. Ми го украде телефон. Айде, дай се към мене. Нямам кредит, сърце. Говори по тебе, гаранта е тебе. Сигурно е по тебе. Само да ми яви се. Взимала Магда. Ако яви се да видим. Ама она е си. Само да чути ти. Яви се. Можеш кредита ти? Може? Ама сигурно. Е тебе телефон. Nije kaj mena. Е тебе. Nije kaj mena, ti vikam nije kaj mena. Moja telefona. А моя мелодия е тоа. Срам да видя. Kako si možela? Вие ме натирате, не би ме сега дека не сте била диграла. Ма ти изпака по-голема пичка от Магде. Вие ме натирахте. Gdje se čujete? Mnogo je dobra. Može bez grešak nego bez kasaniza.
Блин, я самокатная. Так Сега ти гледаш видео, что ты? Пача! Глупера! Alo. Tot. Gdje se novo? Sakon me slikaš. Aj se ti malo. Pobrzo, profesora, dođe, ajde. Dobar ден, деца. Добър ден. Dobar dan. Да ли сте подготвени за денешния час? Da. Седете. Ti mi ga ukrale telefon. Vrati mi ga. Не съм ти крала, аз не теби нищо. Да се съм и аз крива. Аз си ти досия. Mi ga ukrale telefon. Ajde, javi se kaj mene. Нямам кредит, сърце. Говори по тебе, гаранта е тебе. Сигурно е по тебе. Само da mi javi se. Взимала Магда. Ako javi se da vidim. Ама она е Da сима. moram čuti ti. Javi se. Možeš kredit da ti? Može? Ама не, сигурно. Kaj tebe telefon? Nije kaj mena. Kaj tebe? Nije kaj mena, ti vikam nije kaj mena. Moja telefona. A moja melodija je to. Sram da je. Вие си можела! Вие ме натирахте, не би ме сега дека не сте била диграла. Ма ти изпадна по-голема пичка от Магде. Вие ме натирахте. Как се чуете? Много е добра. Може би сгреших много връзка съм език.